Здрасти. Аз съм Найден. Приятно ме. Велко се казвам. От колко време работиш тук в депото, Велко? В системата на градския транспорт и по-точно в трамвайния транспорт съм от 20 години. Патко Винет ще покара малко трамвай. За първи път в живота ми. Разбираш, първо ми кажи, колко конски сили е трамвая? Не се измерва на конски сили. Тук с електродвигатели се задвижва този трамвай, така че не може да се измерва в конски сили. Добре, за колко набира от 0 до 100? Това също не мога да отговоря с точност. В зависимост от разстоянието в отсечката, която трябва да набере скорост и от напрежението в мрежата. Колкото е по-голямо напрежението, около 600 волта, и тогава е възможно да развие по-голяма скорост. Добре, мога ли да дигна 250 с трамвай? Не, максимум до 60-70, повече не. Добре, мога ли да върта гуми на старта с трамвай? Да върта гуми като кола? Може. Възможно е да се въртат. Това не са гуми, това са колела с колоси, метални колела, не са гуми като на колата. А може ли да сложа чип тунинг на трамвай, за да стане по-мощен? Чип тунинг? Не. А турбокомпресор? Не може, защото все пак с електричество. Добре, да видим как се кара. Заповядай, Найден. Малко ми е напрегнато. Не, спокойно не се. Лесно не се става ватман. 2 километража ли? 2 километраж, да. Мога ли да дигна сега 70? Може, но не е за предпочитане. Първоначално да вдигате висока скорост. Добре, какво трябва да направя? Сега, левия си крак сложете долу на най-левия педал. Така натиснете го хубаво. Така. Малко ви е тесничко. Да. Тази седалка дърпа ли се? Дърпа се. Дай така назад. Да. Само че, сега, средния педал го натиснете с петата ниско долу. И местите крака вече в най-десния педал, който е за все едно на колата газта. Така. И подавате постепенно и плавно газ. Он е крак пускам ли го? Не, този крак го държите постоянно, защото това е педал бдителност. Добре, значи там държа крака. Там държите крака и с десния крак върху десния педал започвате да управлявате. Добре, давам газ сега. Да. А как спирам? Като пусна? С средния педал, Штраква. с петата. Спираме. След като преустановите ход или подаване на ход, газ. Добре, тръгвам. Ето! Аз карам трамвай! Дайте малко по-смело. Така, махате си сега крака от гъста и го слагате на спирачния, винаги да сте готов да спирате. То е супер лесно. Плавно спирайте. Плавно. Ако искам бабичките от задната врата да паднат, натискам рязко спирачка, така ли? Може и така, да. Паркинг спирачка. Не паркинг спирачка. Само колкото да штракне. Дигнах ли поне 30? Него виде ли? Километража не работи, така че няма да дигне. Сега да опитаме назад. Назад? Реверсьора за заден ход. Тук. Така. И тръгваме. Да! Тръгваме. По-бързо ли? Страх ме е! Щом преустановите набиране на скорост, сместите крака веднага на спирачния педал, да сте готов да спирате. Спираме. Айде сега на спирачния педал. Става един добър ватман от Найден. Да. Аз съм един от най-талантливите ватмани в историята на България. Отлично се справи с ситуацията и с обучението. Супер! Трябваше да буснаме някой. Примерно оператора. Това ще да е готино, нали? Готино, но не е желателно. Хареса ми в депото, пак ще дойдем.